Стана думата и на Деся Атанасова. Тя да затвори мероприятието. Първо към старейшини ГЕРБ и към всички тези мъдри хора, които всички ние знаем, че трябва да черпим техният опит. Днес е Международния ден на възрастните хора. Бъдете живи и здрави! Това, което виждам и това, което каза инженер Лазаров, ние действително трябва да спечелим тези избори. Но не за да отчетем поредната победа, а за да продължим това, което сме започнали. Всяко едно населено място, всяка една община се нуждае от стабилност, прогнозируемост и, разбира се, екип, който да може да свърши работата, която трябва да се направи. Но за да се случи всичко това, трябва все пак да знаем, че трябва да има и стабилно правителство. Защото всички ние станахме свидетели, че 2013-та, когато господин Борисов си подаде оставката, държавата беше стабилна. И държавата беше с 0,5% дефицит. Хората от бизнеса знаят за какво става на въпрос. Всъщност харчахме толкова, колкото изкарахме. Но не трупахме задължения за тези, които идват след нас. За голямо съжаление, 2013 година след спечелени избори пак в ГЕРБ, вие видяхте какво правителство беше направено. Пламен Орешарски, откъпено от БСП, ДПС и Атака. Скъпи приятели, това беше тежък период за всички общини, за всички вас и за държавата като цяло. Бизнесът го усетиха най-осезаемо. Държавата беше в изолация. Нямаше възможност да ползваме европейската солидарност. Началото на 2014 година, поради несъответствие, спряха фондовете. 2014 година трябваше да бъде започнат новият финансов програмен период, за да може и общините, и бизнеса, и съответните представители на всички секторни политики да ползват от тази европейска солидарност, която е в размер на около 32 милиарда лева. Уви, 2013 година и 2014 година на Пламен Орешарски му беше отказано два пъти да бъде подписано това споразумение. Но периодът започна 2014. Сега сме края на 2015. Този период още не е започнал. Но споразумението беше подписано в септември месец 2014 от служебното правителство и министрите и лично премиера Борисов се ангажираха да можем действително да се подготвим за този нов финансов програмен период. Защо е нужно да продължим? Защото днес администрацията на Вършец има опит. Има реализирани проекти около 25 милиона лева. Това е за един мандат. Но те са готови да подготвят, да внесат, да защитят и да започнем изпълнението на нови проекти. Което дава перспектива и възможност за тези малки общини. Какво е важно при едно стабилно правителство? Да има възможност общините да се развиват. И това, че днес сме тук, означава много. И днес сме в Монтанска област и заедно с Деси Атанасова и с Владо Ручев, който е евродепутат и в момента от Брюксел е дошъл тук. Надо ли знаете, но няма как да разберете, защото той не е подготвен. Но днес има рожден ден. Може да покажа. Казвам тези неща, защото всяко едно посещение на всеки един политик в тези малки населени места, тези общини, показва ангажимента на политическата партия към реалните политики, които трябва да се правят. Абсолютен популизъм е на тези политически партии, които казват, че ГЕРБ е изолирала малките общини. Ако погледнем внимателно, какво се случи в техния период и какво се случва в нашия период на управление в изпълнителната власт, вие виждате каква е подкрепата и каква е помощта за тези населени места. Много е важно на 25-ти да бъдем максимално мобилизирани, защото тук има представители на бизнеса, които в общи линии са тези, които създават и дават възможност за професионална реализация. Това са хората, които разчитат на силната изпълнителна власт, на добрите закони, които трябва да бъдат направени в парламента и, разбира се, местната власт
да бъде прозрачна, достъпна, както за жителите, но така също и за бизнеса и да съдейства развитието на бизнеса. А тук знаем, че и туризма е част от възможността да има препитание. Аз мога да заявя категорично като председател на най-голямата парламентарна група. Твърдо стоим зад инженер Лазаров. Твърдо стоим зад вас. Самият факт, че и премиерът Борисов винаги е заявявал ангажимента си към Северозапада, означава, че в този мандат ще направим много повече неща, които ще стигнат до вас. Много е важно, излизайки от тази зала, да разясним на всички наши приятели и близки, или ваши съкварталци, или съжители, обяснете им важността да отидат да гласуват. Но нека да гласуват разумно. Защото лутането и хаоса, който може да бъде създаден с многообразието на общински съветници от различни партии, означава, че може да бъде блокирана дейността на кмета и блокирано развитието на общината. Затова, скъпи приятели, нека да призовем да гласуваме разумно. Да има висока избирателна активност, за да може действително да има реална представителност в общинския съвет. Това можем да го направим всички заедно. Затова сме тук, затова отправяме тези послания. И това, което трябва да знаете, да им обясните на хората, трябва да направят три важни неща за три минути. Да зачерпнат общински кмет инженер Лазаров, кмет на кметство ГЕРБ, общински листи ГЕРБ. Три хищчета трябва да сложат за три минути с номер три. Това е което трябва да направим. Това трябва да разрешим. Аз ще спра до тук, защото знам, че колкото и да говорим, можем да продължим доста дълго време. Но искаме в краткото време, в което съм тук аз днес в Натанска област, да посетя колкото е възможно повече населени места и да се среща с колкото е възможно повече наши избиратели. Искам обаче да знаете, че никога няма да забравим тези срещи. Искам да благодаря на Деси Атанасова, която е народен представител от Монтански новоизбирателен район. Искам да благодаря на Владо Ручев, който и вчера в Видинско, и онзи ден в Врачанско беше плътно с мен. Защото той е един от най-добрите главни инженери, които има в България в АЕЦ Козлодуй. И от 2007 година, когато трябваше да участваме в първите европейски избори, искахме да имаме точно такъв експерт. Разговаряхме с много представители от АЕЦ Козлодуй, с представители от БАН и те казаха, Владимир Ручев е човекът, който действително има експертизата и може експертно да обясни какво трябва да се прави. Затова той е част с нашия екип. Това, че днес е рожденник, той само трябва да бъде удовлетворен с необходимото внимание от вас, но заставяйки пред вас, ние имаме огромен респект и уважение. Затова, скъпи приятели, сме тук, за да можем да говорим с вас. Аз искам да пожелая успех на кмета, искам да пожелая успех на общинската листа, на кметовете на населени места и разбира се на всички тези, които милеят и искат действително да се развива община Вършец. Благодаря ви, бъдете живи! Здравейте, приятели! На мен като дама се падна последна да говоря. Господин Цветанов и господин Лазаров казаха всичко, което можеше да се каже. И отчета за дейността през 4 годишния мандат и това какви са нашите намерения през новия 4 годишен мандат на управление в община Вършец. Господин Цветанов говори за стабилност и за подкрепа. Аз ще кажа само още няколко изречения. Последния път, когато бях в тази зала, беше в началото на годината след един много жесток ураганен вятър. Толкова жесток, че беше направил електрозахранването невъзможно, беше изкоренил почти всички дървета в Слънчевата градина. Тогава бяхме тук заедно с вице-премиера Томислав Дончев и с министър Красен Кралев. Тогава дадохме подкрепа, тогава бяхме заедно. Заедно сме и днес.
отново да декларираме подкрепа не само за Иван, не само за всички кандидати за кметове на кметства, но и за цялата листа общински съветници. Подкрепата, която получава община Вършец, я има не само чрез помощта на правителството и европейската солидарност, която е проявата и по улиците, и по площадите, и по детските площадки, и по обновената градска среда. Подкрепата ще я имате и с личното присъствие на господин Борисов при откриването на спортната зала. Перлата на Вършец. За това трябва на 25-ти да покажем видимите резултати на ГЕРБ Вършец, да сме първа политическа сила и да имаме кмет от политическа партия ГЕРБ. Успех от първото, да, успех от всички. Има ли някакъв въпрос? Аз. Заповядай. Разбрахме за селото, че имаме една успешна кметица последните 4 години. Заповядай, господин Цитаров. Що задавам до теб? Заслужавам за това, че ти бях. Малко се трябва. Искам да кажа, че както даде на вас ГЕРБ, въобще с пролича. Аз съм виж против, че полицай съм бил, те ме познават, че... Но искам да кажа, че тук се показа едно безясно слънце. Не искам да замазам очите на никой. Да ни говоря и истината и точно. Значи, като гледам листата на ГЕРБ, това е сърцето на Вършец. Вън това! Това е 70 човека. Това е голямо нещо. Човек благороден. Директор на завода, Анатолий. Също. Едва ние се годеяме. Ние се годеяме с тия хора. Ние трябва да помагаме колкото можем. Затова аз си сказвам от мое име и от името на моето семейство, че ние всички 10 години вече гласуваме само за ГЕРБ и само за ГЕРБ. А да нема. Тук на гледа. И искам да призова всички присъстващи тук да подтикнат техните близки и роднини, да им кажат какво представляваме ние с този ГЕРБ. Защото ГЕРБ в момента е възродяващ и ГЕРБ ще не спаси от тук нататък. ГЕРБ е партията, която вижда бъдещето ни. Ние сме заблудили по-нататък, както не виждаме това нещо. Сега, да говоря за листата на другите, няма смисъл. Всичко е прекувано. Не е смешно. Е малко цеха. Аз ще ви казвам цеха. Ще ви кажа нещо, господин Сидал. Нашите съвети си да не кажем от към партия, има интернет, коли се съграват в дискотеките. И чуй нещо. То не е... То прави малко впечатление, нали? А не ги гледат? Не, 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 само пиши ме, пиши ме. Пиши ме, пиши ме. Не искам да изкажа моето мнение, че на 25-ти вечерта ще се изкажа пак, с пълна победа. Аз казвам, че това беше потвърждение на всичко, което казахме и ние, само че беше от другата страна на залата. Благодаря ви, скъпи приятели, защото действително се стараем да бъдем най-добрите и повярвайте, че всяка една победа ни прави много по-силни, защото можем да покажем видими резултати. Но повярвайте, че това ни натоварва с още по-голяма отговорност. Защото всичките партии в годините на прехода възприемаха успеха като възможност на директора. И затова всъщност след 4 години се сриваха и падаха на пъта нощ. Ние обаче с нашият лидер Бойко Борисов успяхме да направим този модел на управление, който действително да дава възможност хората да дават оценка за кандидатите и когато отидеш на едно такова събиране, виждаш каква е оценката на хората, когато се изборяват общинските съветници, кандидатите за кмета и кметове на населените места.
Това е силата на ГЕРБ. Всички ние заедно можем да бъдем много по-силни, отколкото всеки един по-отдел. Обаче важно е да има и силният отбор и затова с номер 3 на 25-ти, на първито, да дадем възможност той отново да се изкаже и да каже, че сме изпълнили това, което сме говорили в тази зала. Благодаря.